Здравейте! Нека видим какво сме приготвили за днеска и да обясниме защо. Добре, показах ги разгледа. Така, не ми дава кешаут, защото първия матч от Копа Америка и там съм използвал декбилдър и когато имаме декбилдър, маха кешаут. Но няма значение, смисъл така и така ще се спи по време на този матч, освен ако не го гледам, предполагам, че ще заспа, тъй като ми се спи нещо и едва ли ще го гледам, много ми се искаше, защото според мен това ще е финал преди финала. Лично аз бях сигурен за Колумбия, Уругвай, че са двата, може би най-силни отбора в момента, или айде да не кажем най-силни, защото когато Бразилия и Аржентина са в Латинска Америка, не мога да кажеш, че някой е по-силен от тях, но да кажем отборите в най-добра форма и които правят най-добро впечатление от всички. Тези двата, Уругвай и Колумбия. Така че видяхме и в групите как стояха двата отбора срещу един от фаворитите Бразилия. Аз не смятам, че Бразилия е по-слаба в момента от Аржентина. Мисля, че са изравнени, така че и Уругвай и Колумбия има какво да дадат на финала. И според мен победителя на финала ще е един от тия двата. Разбира се, Аржентина ще е големия фаворит там и ще видим какво ще стане, но за мен още преди Копата Уругвай и Колумбия си бяха едни от топ фаворитите. Така, какво играят тук? Играят картони, разбира се, защото това е Латинска Америка, отборите са агресивни, знаеме много добре, че картоните се чистят и на финала и двата отбора, освен ако няма червен картон, ще бъдат в оптималните си състави, така че едва ли ще се пестат. Темпераментът е гарантиран в това дерби, няма как да няма картони. Дет се вика, на някой ще му изпушат гемиите и стойте гледай какво ще стане. Даже може да има и червен картон тук, защото напрежението ще е голямо и ще се играе на метър кожа и кило кръв, дет се вика. Другото, което залагаме за равен или Колумбия. Като цяло аз мисля, че този матч ще завърши наравно. Но за всеки случай се подсигурявам с една двойка на Колумбия. Защо избирам Колумбия или равен? Равен, защото двата отбора са изключително равностойни. Уругвай е със страхотна защита и страхотна игра позиционна. Колумбия също впечатлява. Даже последните 20-30 мача може да обърнете внимание да видите в каква форма са тези момчета. Даже те дойдоха и в Европа и си биха Испания като гости в контрола. Да, наистина, това са контроли. Биха и Румъния като гости. Но все пак не всеки може да го направи, дори и в контрола. Затова ще се доверя на моментната форма и на това, че колумбийците са в изключителен подем в момента и ще играя равен, както си го мисля, с лека закачка към Колумбия с двоен шанс. И когато това нещо го комбинираме картоните, аз избрах над 4,5, мога да играете 3,5, мисля, че е бетон. Дори 5,5 имаше смисъл да се играят тук, защото този матч може да има много картони. Според мен ще има. Това са комбинациите за този матч. Следващия матч, който съм избрал е Шуалия срещу Левадия Талин. Тук говорим за съседни държави, в които са в много добра форма отборите им. Даже може да видите последните матчове на Швалия какво се случва. Този отбор няма допуснат гол в последните 4 мача. Да, този няма допуснат гол в последните 4 мача. Тук добро може да се играе и гол на Левадия. Защото Левадия Талин пък е в страхотна моментна форма и там головете си валят. В смисъл Левадия си вкарва. В този матч спокойно може да се играе и гол на Левадия, но аз бих го играл и двойка. В интерес на истината си мислих, че Левадия ще бие в този матч. Но за всеки случай и защото е видео, ще го играя двоен шанс, равен или Левадия. В следващия матч, който съм избрал, това е дерби в Исландия. Отново залагам на гостите от Фьолнир. Гости е силно казано, тъй като и Лайкнир и Фьолнир са от Рейкявик, това е столицата на Исландия. И когато отборите са от един град, това е местно дерби. Не знам дали толкова ще натежи домакинския фактор, тъй като те са си в един град. Но какво прави впечатление? Прави впечатление, че Лайкнир са абонати на Фьолнир в последно време. Фьолнир, където ги хване, там ги бие.
и то си ги бие както трябва. Именно заради това аз няма как да подмина този факт. Знам, че статистиките са заради това, за да се нарушават, но все пак не знаем кога ще бъде, дали ще бъде този път или не. И за това играя двойката на Фьолнир и я подсигурявам с евентуално равенство за Лайтнир. Играя равен или Фьолнир в този матч, тъй като аз си мисля, че Фьолнир ще си ги бие, но за всеки случай, за по-сигурно, играеме да не стане нещо и Лайтнир. Така, последния матч, който съм избрал, това е отново в евроквалификация, където играят отборите на Елсборг срещу Пафос. Защо избираме Елсборг? Поради няколко причини. Сега, Елсборг не се намира в най-добрата си моментна форма, ако трябва да бъдем честни. Класирането в Швеция го показва. Преди една година на същото място Елсборг са почти първи. Смисъл такъв, те делят първо и второ място, но са втори заради головата разлика. Точно за това мисля, че Елсборг може би ще хвърли някакви усилия, за да продаде играч, да направи впечатление или да влезне в групите на един от европейските турнири. И за това си мисля, че Елсборг ще се опита да се надиграва и да победи Пафос. Още повече първенството на Швеция е в разгара си. В смисъл, там си се играе всяка седмица, малко убедителен водач, но въпреки всичките отбори играят и се получават доста интересни резултати, ако трябва да бъдем честни. Докато Пафос са от едноимения кипърски град на острова на Афродита, но какво ми прави впечатление? Така, кипърското първенство още не е почнало. Да, то не е почнало и Пафос разчита предимно на мачове в контроли, за да добиват форма, физическа подготовка и така нататък футболистите, докато Елсборг си е в деца вика запалил локомотива и няма спирачки в момента. В смисъл такъв, че Елсборг съвсем спокойно си играят в първенството и вече би трябвало да са в да не кажа нещо, но в оптимална форма. Точно за това ще заложа на Елсборг в този матч с знак единица, без да подсигурявам с двоен шанс. Добре, благодаря ви, че ме гледахте. Успех ви желая и нека да печелиме заедно. Довиждане, чао!